Хора, аз съм Зарда БСГ. Ние ще направим един клип. Както слявам. Играх малко. Пръчки не ми трябва тук да ги стоя. Те се свършат. Едната пръчка свърши и другата е. Кой пише? Две във видео. Да се наям. Оле. Не мога да спринтвам. Ех, смога да спринтвам. Любимото ми нещо в Майнкрафт. Да спринтя. Още една овца. Овца! Какво правиш? Аз ли? Не, овцата ви. От теб. Окей. Майка ти зомби да еба. Кажете уби. Бягай! Още зомбите. Пускам го намирно. Убиха ме направо. Че да си направя меч. И пускам. Просто нямаш ли? Имам. Така че. Имам, но нямам. Май, колко знаеш един път как се стреснах? Купая си аз. Зад мен един крипър. Майко! Представи си Херобрайн да беше. То ти не е проблем. Крипър зад мен, човек, аз се обръщам и он ми гърби. Ама човек, Херобрайн, нали знаеш, че съществува? Да, бе. Аз съм играл с Херобрайн. Скин. Не с скина е. Истинския Херобрайн. Мене ме преследвал. Аз, нали на компютъра, да си правя къщичката, правя къщата. Обръщам се зад мене Херобрайн. Викам, what the fuck, избягах от къщата, човек. Аз не знам да пъхна вътре и чакам да се зарежда. Сега аз направя една. Трябва ми още една вълна. Кокошка. Трябва да я убия. Кокошка! Уй! Въх скелетони! Майка виде. В новата версия са лопнати, брат. Въх! Зомби вилиджър! Майка ти тъпа лева. Но скачаш. Ще го убия накрая. Ама ли той в новата версия, нали знаеш, че те се скачва, се убиват. Майка ти баща ти. Зато скелетон, ако ма бутнеш, му иба майката. Да, бутна ма. Да, бе. Да. Моля да си направя кожена каска, бе. Кожена каска се слагам тук. Това стои като лайно, брат. Кое, бе? Това с кожената каска. Сега ти се заоградя. Ти се заоградя се. Те да не могат да ме хванат. Хи-хи-хи-хи. Да, what the fuck. What the fuck е? Не мога да вляза, брат. Камо ли дали ще мога да изляза? Не мога да изляза. Затворя се тук. Представи си да нямах кирка. Човек, сега, тук те ще се затворя. Са пусна трудно. И от тук те ще ги цепя.
коблестони. И те от тук. Ще ги цепя. Сега се го пускам на трудно. Чакай, че Сега да видим откъде ще ме цепят тези. Идват. Един чест тук да сложа. Ела. Бе! Може да ме убиеш ти? Чакай. Тук ме говоря на зомбите. Дай, ела. Ела, бе. Даже ще го отворя. Бас, славата ти. Аре, лати, бе, скелетони. Гръмнете ми гъзо. Въх някой крипър подори. Маля, аз изобщо не помислих, бе. Ендърмен! Мадафака, не го гледай в очите. Закопавам се вътре долу. Маля, някой крипър, ако не беше дошъл. Бале, обирам си нещата и бягам от Ендърмена. Fuck you, Ендърмен. Ма гледай. Пукал. Това ти не, че не се е пукал, нищо лично. Бързо ме си. Бягал долу. До дупката. Сега ще ме хваните на кукулата. Майка е тъпа. Мале, човек. Изобщо не бях преценил за крипъри. Закусиха бе парфумите. Сега търся въглища. Нищо не се вижда. Се намаля пък яркостта. Нищо не се вижда тъй. Усилвам я. Хора, не знам ви на клипа дали виждате, но поне аз виждам. Не е важно ви дали виждате. Важно аз дали виждам. За да мога да намеря колата. Отказвам се. Аре бе! Кела мамата. Да, щупим се кирката. Не гледай тук кой гледай. Веселине, стига си правила буклук, Веселине. Стига си правила буклук, аз ще кажа на майка. Аз ще ви кажа. И що не може да ги пускаме тъй? Аре да гледам на Гарио. Кажи. Едно Тук нямаш ли? имаме. Окей, хора, това беше от мен. Аз бях заради безокей.